Снимаш ли? Снимам играта. По-добре да си приближиш телефона. Ако изобщо нещо се вижда тук. И с телефон и с таблета снимах не една игра Ice. Ами, снимахме с телефона на Валю, защото аз не си бях взел таблета. О, вече бях при това дърво. О, и аз стига изчезва тук. Не на теб. Креска. Ще спреш ли му си мъж? И го изтри и почни да снимаш на ново. Той да съм намерил още един лист. Защото не искам да съм снимам. Готово. Остави ма номера, бе. Пу. Виждаш, видя ли го? Да, че много знам. Защото няма пак да се обърна към него. Че много лесно му избягваш, аз пък много трудно. Сам ще добре игра. Чакай, какво пък е това? Стар мост. Тук горе няма листове. Много яко се вижда от телефона, че. Хей, коня. Ма нямам време да оглеждам каквото да е било. Я. Коста, Почете ли момчета? играем една страшна игра. Кой играте? Слендерман. Знаеш ли? Не. Аз по принцип не съм много по игрите, а? Бабо, по-ще игре. Ау! Проклятие! Ето хубаво, сменяме. Бам! Чакай да ме убие. Уф, не мога да са. Не мога да са. Още не лис. Успях. Сега ако после може да те заглежи. Весел. Добре, вече имаме 3 от 8, което не е зле, но пак си е много малко. Не трябва да стърша много. А на мен... Малко е неудобно така. На мен преди ме омръзнаха. Не пак ме омръзна да търся, защото лесно не можа да ги намеря. Само един успях да намеря. Всъщност аз просто не спрям да обикарам всяко пътя. Така му се представих да мина през това. О, стига, вече бях тук. Уау. Малък педерас. Какво е? Добре, явно сега е време да търсим... спрема с мъж. Сега е време да търсим на междинния път. Много е неудобно, тъй като го фащам. Вече бяхме тук, спомням си. Лист. Обаче дори да видя лист е много трудно да успя да го взема, защото постоянно ме попитите. Добре, минаваме насам. Не минахме от тук или? Не знам. Но ако намерим лист, пак е хубаво. Мъкни, явно си нервен за това. Стига. What? Как се върнахме пак по това нещо? Мъкни. Нищо съм казал. Добре, бе. В момента случайно да знаеш колко съм изнервен. Доста. Окей, близо съм. Лист. Какво? Къде? Просто викам лист, така изнервено викам лист. Тук май току-що се нахакахме в капан. Защо ставаш този звук? Много ли си нервен? Добре, пак се върнахме на път. Тоест, стига да не изкочи пред мен. Да се надяваме, че нямам откъде да се боя. Не мога, много ме страх.
Къде проклетели с... Оф, точно на тази игра се нуждая от спринт, а пък не са направили. Спринт. Да, да бягам бързо. Оф, това е проклета работа. Вече остави да те бие. Но за колко остава да го убиват? Имам 3 от 8. Може да е малко, но все пак. Ги събраха с много усилия. О, не, пак съм връщаме от там, откъде сме тръгнали. В момента имам странното чувство, че нещо в мен сякаш пулсира. Това е сърцето ти. Не е сърцето ми, по-надолу. Чурката. Не, нещо в кръка ми. Кръвта ти. Тя също има кръв. От Но гняз. за първ път става така, когато съм нервен. За първ път става така, иначе никога до сега не ми се е случвало. Я се обърни назад. Да бе, аз да не съм откачен. Please. What? Защо го няма? По-хубаво, че го няма. Да не ме е загубил. Не, дано. Не може да открие на радара си. Той няма радар. Знам, просто ще го... Знам и дам риторично отговор, когато съм, понеже съм изнервен. Но тогава, като знаеш, че съжалявам, защо тогава ми охкаш. Защо тогава ми охкаш. Не охкам на теб. Изнервен съм просто. Можеш. Кристияне, що пръдна, бе? Мъкни. Бе, шиши. О, връщаме се обратно. Какво стана, бе? Изкочи, не го ли видя? Не, аз гледам камерата. Това е на телефона. Браво на теб, щом не си го видял. Изкараме акъла от страх. Обърни се, усмихни се. Има една такава реклама за дъвки. Да, знам, гледал съм я. Днес да имам такива дъвки. Още един лис. О, е, бейби. 3 от 8. 4 от 8. Да, 4 от 8. О, стига. Ау, стига. Чакай. Половината. Ти като сега да кажеш намерал ли си половината? Не. Поне. Поне си го направих да е един, за да не ме е страх толкова. Отвънка е доста тъмно. О, минаваме покрай това нещо за 4-ти път. Или за 5 минути. Да влезем в него. Не мога да се влезе. Опитвам се сега да го гледам хубаво, ама не мога много да... Знаех, че тук има нещо. Имаме 5. Всъщност се движим доста добре. Че май не си намрал толкова. Но в момента съм крайно изнервен. Много си добър. Благодаря. Що се смееш? Не се смея, но съм доста оплашен. Смееш, а пък се оплашен. Оплашен се пък се смееш. Да. Важно е да сега да не ни изкочи. Толкова се старахме, пък сега ако да ме убии, ще е направо жалко.
Виж колко минути? 10 минути. Еха. 10 минути пак 5 листа. Ето вижте, Кристианчо събра 5 листа. 5 от 8. За първи път играя, пък събрах толкова много листи. Остават ти още... О, я стига, пак ли? Какво? Чакай! Чакай, моля те! Моля те, чакай! Чакай малко! Какво се смееш? Трябва да се прибирам, пък и Ивана до сега не се показва за около еди с кой с път. Добре, явно пак ще влезем в оня тунел. Какво правиш? Защо ме снимаш? Гледам с такова. Бум! Ето! Къде бе? Мръдна, с Криса. Какво? О, стига, няма да се връщам назад. Рей! Ай, вземи го и човек. Уф. Като ти кажеш, бе. Не. Не мога повече. Що бе? Сега буквално вече. Нали искаш да го видиш? Детекторът ми за презраци. Погледай насам. Нас няма да погледай. Да, че това е истинско ли? Истинско ли? Гледай. Къде има сигнал? Чакай, назад вече нещо. Стоп. Не, това... Я да снимките. Секунда. Ох, добре, ще ме хачи.